Здравейте! Вие сте с обзора на Нюз 24/7 на 27 септември. Аз съм Златина Коцева. От днес България официално е в предизборна кампания. На 27 октомври България ще се яви на седмите поредни предсрочни парламентарни избори в рамките на 3 години. На тези избори ще се явят 28 партии и коалиции. Коалицията ГЕРБ-СДС получи номер 18 в интегралната бюлетина. Продължаваме промяната, Демократична България ще бъдат с номер 26, а Възраждане с номер 12. Коалицията Движение за права и свободи Ново начало с лидер Делян Пеевски получи номер 8. БСП Обединена левица получи номер 28, а Има такъв народ ще се яви на изборите с номер 7. Числото 13 се падна на ДПС с лидер Ахмед Доган, а Величие ще бъдат с номер 4. Има ли символика за политиците в числата, с които ще се явят на вота? Нека чуем от техните коментари. Да търсим символика в номера. Концентрирани сме върху това да зададем един позитивен дневен ред на кампанията. С агресия и с конфронтация не може да се постигне нищо. Начало за коалиция ДПС е ново начало. Ние тръгваме на следващите избори с амбиция, експертен потенциал, политическа воля, управленска култура. Ще работим да отговорим на очакванията на българските граждани за по-добър живот. И разчитаме на нашите посланици, на нашата предизборна кампания, която е обърната към младите, към качество на образование, здравеопазване. И най-вече имаме план за да излезнем от тази политическа криза, в която сме попаднали. Убедени сме, че в предстоящия вод, на фона на тези скандали, които се случват в нашите опоненти, ние ще бъдем алтернативата на България. БСП. Не търсим символика и не разчитаме на лотарията. Ние търсим, намираме и предлагаме решения на проблемите на хората. И с номер 28 ще гласува всеки, който иска да живее в една по-социална България. Народ винаги играем на сигурно. Иначе по отношение конкретния номер, добър знак, седми номер. Тук нататък българските граждани ще имат възможността да направят следния избор. Те ще избират между тоталния разпад сред политическите партии и разума, на чиято страна застана Има такъв народ. През последната си работна седмица депутатите окончателно решиха. Райски газ няма да се продава на физически лица, независимо дали са навършили пълнолетие. Забраната се отнася и за продажбата на пълнители или онлайн продажбата на диазотен оксид. Изключения са търговците, чието предмет на дейност е продажбата на райски газ на други търговци. Именно тази поправка доведе до напрежение в парламента. Това не е забрана за продажба на райски газ. Това е узаконяване на продажбата на райски газ, скрит лобизъм, скрити интереси, лицемерие, че искаме да се борим с проблема. И всичко това на гърба на нашите деца. Вие деца нямате. Госпожо Нинова, ако ние не допуснем еднолични търговци, чието предмет на дейност включва продажбата на диазотен оксид райски газ, изпадаме в една ситуация, в която ще трябва в много медицински кабинети да няма възможност да се осъществяват дейности по анестезиология и интензивно лечение. Всичките ограничения, свързани с това, че се ползва за медицински цели, че се ползва само хранително вкусовата промишленост, ги има в досегашният закон. Закона, който има, не се спазва, което е проблем не на закона, а на контролните функции. Съединените щати ще отпуснат още 2,4 милиарда долара военна помощ за Украйна. Това стана ясно по време на срещата между украинския президент Володимир Зеленски и американския му колега Джо Байден. Пакетът с военна помощ включва още една система за противовъздушна отбрана Patriot, бомби с далечен обсег и безпилотни самолети. Байден също така заяви, че до края на мандата му през януари в Украйна ще постъпят още 5,5 милиарда долара. Съединените щати ще подкрепят обучението на още 18 украински пилоти на изтребители F-16. Произведените в САЩ самолети се предоставят на Киев от други държави, но правителството на САЩ участва в програмата за обучение. Байден посочи, че е ясно, че подкрепяме Украйна сега и в бъдеще, докато седеше заедно с Зеленски в овалния кабинет преди двамата лидери да започнат срещата си при закрити врати. Зеленски благодари на Байден за силната му подкрепа и заяви, че последният пакет военна помощ е голяма помощ за Киев.
Украинският президент е запознал американския си колега със своя план за победа във войната в Украина. Зеленски се срещна и с вице-президента и кандидат за Белия дом Камала Харис. В моята страна има хора, които биха искали да принудят Украина да се откаже от големи части от суверенната си територия, които биха поискали Украина да се обяви за неутрална и които биха поискали Украина да се откаже от военните си отношения с други държави. Тези предложения са същите като тези на Путин и не са предложения за мир, те са предложения за капитулация, което е опасно и безотговорно, заяви Харис с намек за републиканския си съперник Доналд Тръмп. Ако позволим на агресорите да отнемат територии безнаказано, Путин може да хвърли око на Полша, Балтийските републики и съюзници от НАТО. Трябва да защитаваме международния ред и норми. САЩ подкрепят Украина, защото това е в техен стратегически интерес. Нищо, което касае Украина, не може да бъде решавано без самата Украина, каза още Харис, цитирана от Reuters. Зеленски благодари за подкрепата и допълни, че страната му спешно се нуждае от укрепване на противовъздушната си отбрана. Вие гледахте обзора на News 24/7. Ще се видим отново след седмица. И в рамките на предизборната кампания в студиото ни ще гостуват анализатори и политолози с техните прогнози за изборите на 27 октомври. Довиждане и до скоро!